Прегърни ме. Можеш ли да ме прегърнеш? Ти си ми приятел. Забавно е да се смееш, да очичка пълна игра. Съместя своето лице, веднага казвам ти. Гъдел ме. Това хвана ме за кръчето. Гъдел ме. Ти си чудесен. Можеш ли да ме прегърнеш? Ти си ми приятел. Глава, ръце и пръщета. Пръщета. Глава, ръце и пръщета. Пръщета. Очички, ушички, устичка на след. Глава, ръце и пръщета. Пръщета. И докато се обличала да иде за наградата, той избягал. Бдителната тетка видяла номера на автомобила. Мошенниците са разкрити само след 3 часа след съвместна работа на полицията. Ти си ми приятел. Оказало се, че партиките на групата полицията се обещания, сигнализирайте веднага. Глава, ръце и пръщета. Ти си чудесен. Зайчето малко помогни, обичам те. Можеш ли да ме прегърнеш?